Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През днешния ден ще бъде предимно облачно и дъждовно. Валежите постепенно ще обхванат цялата страна. Ще духа до умерен северо-западен вятър и с него ще нахлува студен въздух. Температурите ще се понижат и следобедните ще са от 12 до 17 градуса. На Черноморието ще бъде предимно облачно, след обяд и дъждовно. По-значителни валежи се очакват през нощта срещу събота по южното крайбрежие. Дневните температури там ще са от 16 до 19 градуса. Облачно и дъждовно ще бъде и в южната половина от страната, там и в източните райони валежите ще са по-значителни. Дневните стойности ще са предимно между 13 и 16-17 градуса, в София около 14. Над планините ще бъде облачно и с валежи от дъжд, по високите части от сняг. Ще духа умерен и силен северен вятър. По-значителни валежи се очакват в Рило-Родопския масив. Над Пиренейския и Апенинския полуостров ще бъде предимно слънчево с краткотрайни валежи в южните райони. Слънчево ще бъде и над Франция, Швейцария и югозападните райони на Германия. Над британските острови, страните от Бенелюкс, Скандинавския полуостров и Централна Европа ще бъде облачно, но без валежи. У нас в събота в Западна България валежите постепенно ще спират, а по-късно и облачността ще се разкъсва. В източна вятърът ще се ориентира от север-северо-изток и ще се усили до умерен. Ще остане облачно с валежи по-значителни в югоизточните райони. Неделя ще преобладава слънчево време, дневните температури ще са с 2-3 градуса по-високи. В началото на следващата седмица вятърът ще стихне. Ще бъде предимно слънчево и по-топло. Такава е нашата прогноза. Желая ви хубав ден!